Господи. Господи. Боже наш. Боже наш. Татко Вседържителю. Татко Вседържителю. Творецо на небето и земята. Творецо на небето и земята. На всичко видимо и невидимо. На всичко видимо и невидимо. Слава на славата. Слава на славата. Сила на силата. Сила на силата. Светлина на светлината. Светлина на светлината. Любов на любовта. Любов на любовта. Молим те. Молим те. Укрепвай. Укрепвай. Доброто и човечността. Доброто и човечността. Вярата, надеждата и любовта. Вярата, надеждата и любовта. На твоите деца. На твоите деца. Жители на планетата Земя. Жители на планетата Земя. Дай им сила. Дай им сила. Да преодоляват трудностите. Да преодоляват трудностите. Изпитанията. Изпитанията. И неволите в живота. И неволите в живота. За да постигнат по-скоро. За да постигнат по-скоро. Своето пълно очовечаване. Своето пълно очовечаване. Господи. Господи. Освети тая планета. Освети тая планета. С ослепителната си виделина. С ослепителната си виделина. За да може да съществува. За да може да съществува. Пълноценно и вечно. Пълноценно и вечно. В семейството на райските планети. В семейството на райските планети. Господи, Твоята воля да бъде. Господи, Твоята воля да бъде. Благодарим Ти. Благодарим Ти. Слава Тебе. Слава Тебе. Амин, аум, аумен. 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 За България. Господи, Господи, пази и закриляй България. Пази и закриляй България. Благослови, благослови душата и духът на българите. Душата и духът на българите. Благослови ни, благослови ни. Да бъдем полезни и доблестни хора. Да бъдем полезни и доблестни хора. Достойни. Достойни. За своя славен род. За своя славен род. Влей повече светлина. Влей повече светлина. В умовете ни. В умовете ни. Влей повече топлина. Влей повече топлина. В сърцата ни. В сърцата ни. Укрепи волята ни. Укрепи волята ни. Като Божии хора. Като Божии хора. Българи по дух. Българи по дух. Да пребъдем. Да пребъдем. Във вярата, надеждата и любовта. Във вярата, надеждата и любовта. За да бъдем достойни служители. За да бъдем достойни служители. И апостоли. И апостоли. На Твоята светлина. На Твоята светлина. И на Твоето слово. И на Твоето слово. За да вършим по-съвършенно. За да вършим по-съвършенно. Волята Ти на земята. Волята Ти на земята. Според Твоята велика любов. Според Твоята велика любов. Мъдрост. Мъдрост. Истина. Истина. Справедливост. Справедливост. И доброта. И доброта.
Господи, Господи, да пребъде великият ти промисъл, да пребъде великият ти промисъл за България, за България и за света, и за света. Да пребъде благият дух, да пребъде благият дух. България, България, да се превърне в блага ария, да се превърне в блага ария. И душите, и душите по цялата земя, да запеят, да запеят тази велика песен, тази велика песен. Амин. Амин. Аум. Аум. Амин. Аум. Аум. Амин. Аум. Аум. Творецът на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. Слава на слава. Сила на сила. Светлина на светлината. Благодат на благодатта. Чистота на чистотата. Живот на живота. Мъдрост на мъдростта, святост на святостта, истина на истината, любов на любовта. Моля те, дари ме с могъщо здраве и могъщ живот. Смогъща надежда и смогъща справедливост. С непреклонна воля, с непоколебима вяра, с непоклатима мъдрост, с саможертвена любов, за да издържа огнената ти прегръдка, която ме прави винаги по-добър, по-силен, по-разумен, по-всеобичаш. Господи, нека бъда Твоят поток, чрез който текат Твоите блага, Твоите слова и Твоите чудеса на земята, за да може и това човечество да стане достоен член на най-разумното всемирно общество. Господи, Бог мой и Татко мой, Дух мой и Дъх мой, Твоята воля да пребъде. Благодаря Ти от дух, душа, ум, сърце и воля. Слава Тебе! Харум, харум. Харим, харум, харум, харим, харум, харум, харим. Много свързан с любовта, този връх, да кажем, формулата любовта иде. Любовта иде. Любовта иде. Любовта иде. Любовта иде. Любовта иде. Любовта е тука. Любовта е тука. Любовта е тука. Любовта е тука.
Любовта е тук. Любовта е тук. Любовта е в мен. Любовта е в мен. Любовта е в нас. Любовта е в нас. Любовта е във всичкото и в цялото. Любовта е във всичкото и в цялото. Слава на бащата на боговете, слава на бащата на бащата на боговете. Благослови и освети на същия, който си давал, даваш и ще и даваш през всичките векове до свършек на мира. Господи, в него си вклял своята любов, своята светлина, своята топлина, своето великодушие, благост, милосърдие, щедрост. Да не всички, които ще вкусят от Него Твоята любов, мъдрост, истина, справедливост и доброта. Благослови и освети Твоята мала дума. Благодарим Ти.